Борисов Луков, състезател по спортна стрелба. Откривам го тук на турнира Не на дрогата, който е част от календара на Българската федерация по спортна стрелба. Ами първо, Борко, за този турнир, твоето мнение, така като конкуренция, как го виждаш като участие, като организация? Еми, интересното е, че вкарахме новата дисциплина, която е солото. Треньорката ми я вкара като да я стреляме, реално днеска ще я практикуваме нея. Аз горе-долу съм научил правилата за нея. Как Какви са правилата? Накратко. Еми, реално основната дисциплина е 60 изстрела, докато тази ще бъде 30-20 и разликата е, че когато се стреля финал, над 9-8 е хит. Играе се на хитове и 15 хита са победителя се определя по този начин, когато достигне 15 хита. Което ще е много интересно да се пробва, тъй като до сега го е нямало. И моето мнение е, че е много готино да се въвежда нова дисциплина, която не замества старата, за да се добавя повече интерес в стрелбата като спорт. Ти колко години си вече в стрелбата? Ами, пета година върви сега. Пет и половина даже станаха. Кое ти е най-силното упражнение, така да кажа, оръжие? Ами, аз най-много стрелям на 10 метра, въпреки че практикувам и 50 метра, но по-рядко и по-малко. Тъй като разрешителни, то си е бойно, а пък с въздушното е много лесно. Къде си студент? В Софийския университет. Уча право. Браво! Питам не случайно, защото ще представяш България на универсиада в Индия. Кога да. Са точно датите на тази проява? Еми, тя започва от 6 ноември до 14, като на 6 и на 7 е пристигането. Съответно, ние ще пристигнем на 7 и до 14 сме там. Реално аз там ще участвам на дисциплината 10 метра, където потърсих финансиране от Софийския университет и те ме одобриха. Аз се кандидатствах. Браво! Не знам за участие на другите университети, но то си е до всеки университет. Ако има желаещ, той подава заявка и евентуално го одобряват. Да. Ще ходим заедно с треньорката ми, тъй като и на нея отделиха пари. Така че да се надяваме, че добро ще е представянето. Това ще е голям форум. Универсиада, аз го разбирам като световно студентско нещо такова. Ами да, то си има... Единствено критериите са до 25 годишна възраст, ако не бъркам, и да са активни студентски права да има. Да си редовен студент. Да. Някакви очаквания имаш или тръгваш така? Имам някакви очаквания, че все ще закача финал. С предвид резултатите, които мога да постигна сега редовно, някакво ниво, което съм закрепил, и предвид резултатите от минали години, тъй като подавайки документи, аз трябваше да предоставя на Софийския някаква база, на която да мога да ме пратят, да видят, че аз не, все пак не съм някой просто така, който иска да се възползва от парите. Казва, да. Че имам цели и реални възможности за постигане на нещо по... Евентуално някъде поне влизане в финала, пък живот и здраве някое място. Браво. Тоест имаш някакви надежди. А за тези 5 години, от които си в спортната стрелба, постижението, което теб най-те удовлетворява, кое е? Аз нямам някакво постижение, което да ме удовлетворява сякаш напълно. По-скоро малките радости са ми в новите лични рекорди. Доста съм самокритичен към себе си, докато не стана най-вероятно олимпийски, европейски или световен шампион, аз няма да съм напълно доволен от себе си. За сега максималното, може би, постижение е четвърто място на европейското отборно, което бяхме направили. Като класация това е най-максималното за сега. И какво мислиш за този спорт в България? Еми, не е най-популярният, но може би на фона на олимпиадата с турчина, който нагърмя и така целият свят разбра за стрелбата. Супер много приятели ме питаха, знаеш ли какво е, що е, как е и как стреля. И може би една идея ще вкара популярност, въпреки че не е, със сигурност не е най-популярните. Той е малко технически спорт, хората не го е разбират чак толкова... Така е, да. Този спорт не е толкова и активен. Въпреки че за добрата стрелба трябва да... Тя не е толкова физическа подготовка, колкото психическа, но да. За да има един спортист психическа подготовка, той трябва да е дисциплиниран според мен. Следователно това включва и тренировки, и бягане, и плуване, и фитнес. Така че, въпреки че спорта не изисква толкова физическа активност, аз я поддържам, защото на мен вътрешно ми е по-лесно така. Да. Аз се чувствам по-добре в тялото си. Желая ти да се върнеш от Индия с медал. Благодаря. И това да бъде най-големият ти успех за твоята кариера до този момент. Поне за тази година. За тази година, да. Благодаря ти.